Много обичам, аз обичам и от... аз всичко обичам, аз не съм някаква скумрия. Много обичам, аз обичам сладостта на живота, обичам да го живея, аз толкова го обичам живота, че искам да го разказвам във филми. Голотата за мен е истина, честност. Голото тяло показва и как живееш, както лицето. Показва не само физически как се храниш, но как живееш. И на мен, ако съм се наспала, дори когато е най-гадно, ако имам достатъчно време за сън, аз произвеждам едно такова постоянно усещане, че и най-страшното нещо е нещо, което е за забавление и трябва да малко да пожунглирам с него и да видя какво да го правя. Здравейте, аз съм Красимир Красимиров, а щом ме виждате, значи е време за новия епизод на подкаста «Не съм такъв човек». Този път ще ви срещна с моята любима актриса Яна Маринова. Добре дошла. Благодаря, Краси. Много, много мил комплимент като за начало. Комплимент, той е истински, особено след като гледах последния ти филм. Хареса ли? Много ми хареса. Наистина, български филми рядко ме впечатляват, което не е много похвално, но успя. Успяхме. Разкажи ни. Да. Разкажи ни малко повече за идеята. Въобще, как се роди идеята за този филм? Роди се от тази истинска, която е съвсем реална игра на доверие, която се състоеше в това. В Рила, на една скала сме, където надолу е пропаста, пред нас се разкрива разкошна гледка. И майка ми дава един шал и казва, завържи си очите. Аз си връзвам очите и тя обърни се с гръб към скалата, към пропаста и направи стъпка назад. И аз правя. Тя ме пита, страх ли те? Аз... Не, очевидно, що правя. Защо? И аз, защото ми имаш доверие. Да, ами, ти имам доверие, знам, че ме обичаш, няма да ми направиш нищо лошо. И така, до ръба на скалата. Стъпка по стъпка. Не си представите, че ме е завела до ръба, както е във филма. Но по-скоро усещането, че се доверяваш напълно на човек, който безусловно знаеш, че имаш доверие и знаеш, че каквото и да се случи, просто той ще е там. Ако трябва, тя ще се хвърли, няма да позволи да се хвърля аз. И всъщност тази игра на доверие завършваше с това, че тя ми казваше, обърни сега внимателно, се обръща внимателно, развържи си очите, се разбира се на дничах. Не знаеш, като си вършиш очите. Да, да. И изведнъж се разкрива гледката и като си затворени очи, изведнъж го видиш и е много такова просто много впечатляващо. Тя какво усещаш? Аз хубаво! Или I worry be, или нещо. Казвах някаква дума. Измислях си. Защото ние не сме правили само един път тази игра. И тя, добре, ама какво усещаш? Аз ми, абе, все едно и тя летиш. Аз, да, все едно си свободен. Аз, да, свободен. И така ме довеждаше до всъщност извода, че единственият начин да се чувстваш щастлив е да си свободен. И да имаш пълно доверие на човека до себе си. И съответно на хората около себе си. И моментите, в които просто ти искаш да полетиш и си готов да минеш границата. Просто да кажеш, окей, не се страхувам. Тръгвам да летя, каквото ще да става и те няма да те дръпнат. По-лошото няма да те бутнат. Да залитнеш, когато не си готов. И най-хубавото, ако залитнеш, винаги има ръка, която ще се подаде и ще хване. Това не е ли все пак обаче опасна игра? Еми тя е била по-скоро опасна в психологически смисъл. Тя майка ми беше психолог. Също така социолог, учител по български литература. Най-яката майка. Просто после се разболя и поводя, което се вижда и във филма. И вече тогава пък баба ми се грижеше за нея и аз помагах отколкото можех. Но опасна беше, защото тя била в опасна ситуация и искала да ме предупреди. Но не е искала да стана някаква такава жертва на майка, която е жертва на насилие и да ме направи някаква изплашена. Нали? Знаете, има едни момичета и момчета, които са живели при родители, които постоянно нещо ги е страх и ги психират и стават истерични децата. И не искала да ме направи такава. Тя искаше просто да съм възпитана спартански.
Не случайно, и Спарта. И да не го блъска в пропуста. Писал, това е от 300. Перефразирам. Но тя искала да ме предупреди. Тя никога не ми каза какво точно реално се е случило. Аз спомнях, че постоянно си сменяше работата, че нещо, някой преследваше, че идваха някакви... Но тук, нали, влизам в анима, ако дълбоки води внимателно. Изобщо в филма е разказана истинската история, но не се... Не посочваме обвинително пръст към някой конкретно, а по-скоро към системата, към това, че е попаднала в такава ситуация, че не е могла да се измъкне и че вече потупваме по рамото решението да се спасиш и решението да предпазиш детето си, дори до това да ти коства живот. Така че тя искала да ме предупреди. Случва се нещо с мен. Аз искам да те науча, не искам да ставаш истерична жена, която мрази жена, мъжете. Напротив, да знаеш, че мъжа е най... твоята естествена подкрепа. Ако ти си приятел с него и ако го обичаш, и ако той те обича, и ако сте... Бе, приятелите, дето са от малки, с босожулените колене, ръка за ръка, няма значение, момиче, момче. Просто сте приятели. И... Та така. Искаше да ме... Искала е... После го разбрах в последствие, да ме предупреди, че трябва да усещам кога съм в опасност. Когато съм на ръба на скала, образно казано, не мога да се доверя на всеки. Защото в момента, в който аз се готвя за полет или съм в депресия и е възможно да, дето се казва, да искам да потъна, този отстрани или отзад мен да не направи така. Така че... По-скоро психологически е по-страшна тази игра. Но пък ако бъде изиграна добре, тя те предпазва в страшните моменти. Защото това е идеята на филма Игра на доверие. Да предпазиш дъщеря си от най-страшното. Да я доведеш до ръба на скалата и да й покажеш, че може да остане там. И че ако някой ще трябва да понесе последствията, трябва да е насилник, а не тя. Трудно ли ти беше да разкажеш тази история и най-вече да влезнеш в ролята на твоята майка? Сега вече ще кажа не. Защото някакси мина, забравих го, беше много трудно, много тежко, изпадах в някакви, направо не можех да повярвам, имам чувството, че прескочих във времето. И осъзнах неща, които все едно бележки от въдното или от миналото. Все едно се връщах там обратно и си спомнях в този ресторант, в който ме водеше и ми казваше: виждаш ли ги тези отстрани? Фльорци. Нали сега ще кифли? С ръце се храни. Да се дразнят фльорците. Нали си представяш медальон с гъби? С ръце. И в същото време в къщи, когато се изглезех нещо или се излигавех по някаква тема или приемно не мога да ям с ношевилица, ядях шамарите. Но точно такова не е като наказание, не да те смачка от бой и да ти покаже сила ми. Точно такова стряскащо. В смисъл, какво правиш? Няма да си някаква лигва. И с сълзи нищо не се оправи. Прави се с воля, с мисъл, с усмивка, с самочувствие, защото си си написал много добре есето, защото си прочел най-яката книга на света, защото си като главния герой в книгата, а не си като страхливец или предателя. Хубави нещата е научила. И за това не си лигла към днешна дата. Смело мога да твърдя, че си една силна жена. И аз така се усещам. И също така водеше ме много на театри, на балети. Аз за първ път разбрах какво е арабеск. Какво е contemporary. Сега се нарича contemporary. Се нарича сега всъщност модерен балет. Разликата с класическия балет. Както е казвала Майя Плисецка за един балетист от една група, която го слуша така в България. Ами когато някой балетист не иска или не може, или не се справя да танцува на класическа музика, не сменяме музиката, сменяме балетист. Тя ме научи да мога да го нюхам. Изкуството, ще я кажа. Просто да нюхам кога съм в опасност и да усещам фината материя. Да знам, че е около мен. И да може тя да ми диктува модата, красотата, поведението, стила,
начина на избор на приятели, критериите за добро и лошо, и зло, море и зло. И така, така че вярвам, че тази игра е много опасна, ако я играеш с неправилните хора. Навлизане в студиото ти ми спомена, че филмът вече ще бъде пуснат онлайн. Това е прецедент на българския пазар, български филм, толкова скоро след премиерата да бъде пуснат онлайн. Да, не само, че след премиерата и още в някои кина все още могат да гледат хората филма, могат да видят кинопрограмата. И в същото време в платформата на А1, но споменавам, не ако си абонат на А1 като телефонен оператор, в смисъл платформата А1 Explore телевизия, А1 Explore TV, чрез която можеш, ако бъдеш абонат, можеш чрез видеотеката срещу скромната, мога да твърдя, сума от 14,99, по-скъпа от холивудските филми, почти двойно, но това е труда ни. Това е мечтата ни, която се сбъдна на целия екип, на режисьора Мартин Макарев, оператора Андрей Андреев, на целия екип от актьорски, Луис Григорова, Макариев, Владимир Зомбори, Сашо Димов, Пламен Манасиев, Мария Кавърджикова, Искра Донова, Малин Кръстев, Китурато Тодоров, Искра Донова споменах, София Ласкин, която играе мен като малка. Да. Всъщност историята в днешно време, героинята на Луиза Григорова Макариев е измислена. Тя е събирателен образ. Едно малката Яна е пораснала и вече разказвам един събирателен образ на, нали, филм, който е художествена измислица. Но изброих този актьорски състав, изброих тези професионалисти в киното, сценария на Борислав Захариев, Боби Захариев, който писал и Привличане, и Диви щастливи, и Вила Роза. И направих този филм, в случая казвам направих, защото аз просто заложих на карта чисто финансово всичко, което имам. Продадох си колата дори, за да го дофинансирам накрая. Слава Богу, подкрепени сме чисто за рекламния бюджет от НФЦ, което съм много щастлива, че поне това се случи. И се дава възможност на български филми, които наистина искат да се рекламират, да използват тази възможност. Да кандидатстват и ако бъдат одобрени, да имат поне рекламен бюджет. Така че филмът е направен с личните ми средства. С личните ми средства. В смисъл има няколко спонсора, които те просто го правят от добро сърце. И искат да направят нещо смислено по темата за домашното насилие, насилието на работното място, насилието над деца и агресията изобщо. Но за мен беше голям риск. И риска си се оказа пагубен чисто финансово, защото не можеш да си възвърнеш парите. Не можеш. Губиш ги. Не само, че ги губиш, но не можеш да направиш, нали, следващ филм, примерно, с приходите. Защото всъщност ти трябва да възстановиш колкото можеш, да намалиш колкото можеш загубите. Но не съжалявам. Не съжалявам. Определено специално с този екип направих най-доброто нещо в живота си. Предишният филм на Марто Макария, В сърцето на машината, също ми е любим. Не мога да кажа кой от двата филма е по-хубав за мен. Сега вярвам, че зрителите, ако гледат и двата, всеки ще има мнение и ще е готино дори да има дискусия. В един момент, защото вярвам, че така се прави кино. Не може да е с 15 000 фирми, които им се вижда продуктовото позициониране. Трябва да на първо място да е историята и актьорската игра, сценария. Добре, те, обаче ти ми казваш, че нямаш, не си възвърнала финансите. Какво правим при следващия филм? Сега колата, другия път апартамента. Да, всичко, което мога, всичко, което изкарам. Всичко, което не се ли очаква да се възвърне след това? Ми трябва да просто много да намалиш качеството. Примерно да снимаш телефон, да снимаш, просто да не снимаш кино. Да снимаш тип телевизия и да го продаваш на... Но пък на нас целта ни е по принцип да бъдем и забелязани с това, което се прави в България. Така че
Мисля, то дори да не облагодетелства нас, а да облагодетелства следващите поколения. Кинаджи. Не можеш просто да... Аз обожавам публиката и я обичам и съм и благодарна за това, че толкова години вече сме на 20. Но не можеш просто да и сервилничиш и да раболепничиш. Това е много жалко, което казваш в момента. Повечето хора си представят актьорите като цяло, че сте много богати. Ама хора. То можеш да си много богат, ако примерно, ако се занимаваш само, нали, само с телевизия, само с участията си, можеш наистина да си богат. Аз как ще изкарам толкова пари за филм? Имам предвид всичките рекламни участия, всичките реалити предавания, в които участвам. Нали, ще стане въпроси за като две капки вода. Всичките такива инфлуенсърски кампании. Въобще сериали такива, които минават вече никой не ги помни. Всички... Аз поне имам и икономическо образование, да съм спестовна мишка. И така си кътам. Аз си ги изчислявам в кадри, парите. За мен те са... В смисъл, аз като получа поредния хонорар и съм такава, вече си представям, нали, какво ще си купя, каква, нали, каква камера ще си купим или какво ще си наемем. Или примерно... по-скоро не, нали, че ще си купим, а по-скоро ще си наемем, да. Благодарение на хората, с които работим. Защото това са екипите, които всъщност правят филми за, в Ню Бояна. Ню Бояна преди си беше българско студио, но сега е чуждестранно. Но тези екипи, които правят и холивудски продукции, то от най-високо ниво, не само тези B-rate movies, които се снимат в България. Много е, това е страшно ценно. Това са обучени екипи, които ти иначе никога не би си могъл да си позволиш. Ако те реално не виждат, че ти не имаш най-хубавото оборудване, и те казват, ми, окей, ще дойда да снимам дори с някакъв минимален хонорар, колкото да си, нали, платя сметките, за да направим наистина кино. Пак казвам, това не означава, че подценявам филмите, които се снимат с по-ниски бюджети. Важното там пък е историята и въобще темите, които засягат. Аз в момента си говоря за нашето си място. Начина, където сме се настанили, нишата, която сме избрали, да правим кино, което да е конкурентно на световните филми. И сме да твърдя, че Игра на доверие е. Сега вече въпроса дали ще се справим като разпространители, като продуценти, това вече е друг въпрос. Ето сега ми почват разговорите с HBO, след като вече е в платена платформа. Защото знаете, на HBO, ако сте абонати на HBO, ще го гледате. Но тук трябва ти всъщност да платиш с картата, да платиш 14,99, за да наймеш филма за 48 часа, може да го гледаш неограничен брой пъти с колкото си искаш хора около теб. Така че образно с по-скъпо от един кинобилет, но с един билет можеш да го споделиш с най-близките си хора. И за нас това е голям. В смисъл, страшен шанс и страшна възможност, нали, каквито и да било приходи допълнителни, които да влязат в бюджета за следващия филм, който ще се плати пак от хонорарите ни, пак казвам, от телевизионни предавания, инфлуенсърски реклами, каквото се сетиш. Всичко правя. Не правя всичко за пари, но да кажем, че много от тези ангажименти бих отказала, просто защото съм и много и не бих не мога да издържам от това темп. Обаче сега все още не си позволявам. Докато не се, докато не рухна, давам долу Марината, за да мога да направим следващия филм. Много искам да направим следващия филм и знам каква е темата. Знаете вече темата? Знам я, да. Мисля, два са сценариите, които харесвам, които имам на разположение. Ще има ли лична история пак? Винаги има лично. Аз ги винаги прехвърлям през лични. В Привличане беше личната ми история, как опитвах в гилдията на актьорите да пробия като актриса, при положение, че съм икономист, който на 25 години изведнъж участва в сериал. И беше само, че учителка по танци, която е, нали, учителка по история. Нали, той е толкова невъзможно. Икономист, който ще става актриса. Просто малко ги заместих. Борислав, там даже сценария, всъщност първоначален сценария мой, вече последствие беше написан и разработен от Борислав Захариев и Марто Макариев.
В Диви и щастливи пак е лична история, защото аз като Яна и когато нали, тази история, дето толкова много се съм я тиражирала, това си е моя вина по вестниците, нали, по медиите, как ме простреляха на 16 бившото ми гадже, как ме биеше, ме преследваше с ножове и какво ли не. И просто аз направих наистина Яна, която имаше майка и баща интелектуалци, а пък тя стана някакво наистина много такова зверче пробивно, което успява винаги да се оправи в някаква ситуация и нещо ще направя, ще карам някакви коли, нещо ще се блъскам, ще такова, ще открадна, ще изчезна, ще ме няма по улиците, ще въобще нещо ще се случва, ще ме стрелят, ще се появявам където не трябва да се появя. И в същото време такава умееща, нали, като маймунче, нали, на си, от всякъде успяваш всяка ситуация да се измъкнеш, в същото време ужасно глупава на тема любов и влюбване и мъж. И той те прави на нищо и ти продължаваш да си като пълен тапанар. И всъщност Диви щастливи героинята ми е точно това. То аз играх себе си. И в Приличане и в Диви щастливи нямаше да се справя с ролите си, ако те не бяха просто мен. Аз съм себе си, само че в различни периоди от живота си. Защото когато там нали, бях първите ми опити като продуцент, за щастие и двата успешни, все пак и 2018-та Диви щастливи, Прилична беше най-гледен филм, 2020-та Диви щастливи. Преди това на 11-тия, който не съм продуцент, но пък ми даде старта да разбера какво става и как точно не създейства машината на продуцирането. Но просто когато си такъв продуцент, който е и действащ реално и екзекутив, аз там бях денонощно фактури, въобще чисто икономическа административна работа и отивам и клапата играй. И аз до сега съм писала фактурата, изчислявам по ДДС тук, нали, дали смисъл в този момент дали ще мога да го внеса или няма да мога да го внеса. И след това спомен за баща ми, който ми е разказал там, че ми остава училището. Ние правихме по 20 дубла. Аз не можех да си кажа репликите. Той до последно сценария въобще не беше готов. Защото се променяше. И в Диви щастливи същото. Как да играеш нещо, което е актьорски, ако ти имаш 1000 други задачи, да отиваш да събираш пари, да говориш с този спонсор, Соня, пък да ги убеждаваш, пък да им кажеш, бе, тук така ще ви се види вафлата, пък там пък така ще се види телефона, пък там си, еди, какво си, пък Калин Врачански ще бъде шофьор на тир. И това са спонсори, които съм им много благодарна. Аз не се, това, че се шегувам в момента, не означава, че се с насмешка говоря за това, но просто е много сложно. Правенето изисква, това е 2-3 години и снимаш 18 или 26 дни, както беше Диви щастливи. Привличане беше пак за 24 и сега Игра на доверие се снима за 18 снимачен дни. Защото толкова... Мисля, един снимачен ден повече, трябва да имам още една кола да продам. Нямах. И затова не може много неща просто падат и спадат от сценария. Но може би най-хубавото беше, че осъзнах всъщност урок. Урок. Защото аз в един момент се усетих, че през цялото време се чувствала виновна, че тогава заради там някакъв изяден шамар или нещо, или ме беше накарал да пиша пак цяла нощ някакво есе, не мога да се сетя как се ядосах, но просто и как мразята е, не искам да си ми майка, искам да беше полетялото на скала и не знам си какво. И после, вече години по-късно, колко се чувствах виновна, нали, вече, когато тя се разболя и правиш всичко възможно да се върне. Майка ми беше голям, беше си буквално гений. Тя и пееше, и танцуваше, и рисуваше, и въобще от всичко съм взела по-мъничко от нея, а при нея беше в огромни количества. Някакси се едно живее нейния живот. Да се чувствах виновна, че не съм я спасила. Той даже Марто ми каза, чакай сега, това не мога да ни е в плота на историята, защото как може 10 годишно дете да е виновно, нали, София Ласкин да е виновна, че не е спасила майка си. За това, че нали, се случва насилие по всички възможни начини, нали, е репресиран. И в обществото, и като жена, и като в семейството си, на работно си място. И че иска да предупреди дъщеря си. Как ти, какво мога да направиш? И аз казвам, да, ама се чувствам виновна. И той сериозно се чувстваш виновна. И аз казвам, да. И той ми, добре, дай да го вкараме в филм. И казвам, ми трябва да го вкараме в филм. А как се сформирахте тази четворка? Ти, Сано, Луиза и Мартин Макарев? Еми, с много гонене от моя страна. Аз съм си такава. Мисъл, като си набележа някой и не го изпуска. Саното в Приличане беше ми отказал да участва. Защото снимаха тогава Творк, един сериал за нова, който се провали. Те го направиха страхотно пилотните епизоди даже.
съм гледала страхотни неща, обаче, нали, там нещо от чуждестранна мисъл, както и да. Но се провали и той тогава самото всъщност каза ми, добре, идвам, нали, да участвам. А пък с Марто ме запозна Башар. И тогава си казахме, окей, айде, влизаме. Аз вече бях събрала пари и отидох им, казах, пичове, аз имам пари за филм, айде да правим филм. Те не са достатъчно, казваме ми, дайте и вие. Както и да е, Башар се включи като копродуцент. С по-минимално участие, обаче точно толкова, колко трябваше да се завърши. В смисъл, точно в правилния момент, приятел с крака. И вече Марто просто се запали и направи тая визия, която е на точно такъв 90-тарски филм. С танцуване, с неоновите надписи, привличане, с тия въобще всичките взаимоотношения, ученици, учители, въобще паралела на ухо остана. Башар от някъде, от не знам с кой беше работил, така структура донесе като структура на ръчета на края на учителката. Показва, вече си го измислих това. Лора с лупите спечели купите. Защото това беше нещо, което ми се случва, нали, като малка, майка и луда. Аз съм толкова съм свикнала да ми се подиграват, че те затова повечето хора ме успокояват и казват, ама не се притесняй, ето, нали, като закапка. Как да разбере, как да ви кажа аз толкова да не се притеснявам и толкова да не ми пука? Подигравали сте, зарази майка ти? Еми, нормално, децата сме жестоки. Как да не се подиграват? Тя правеше страшни фурори. В един момент просто се разболя, това е. И аз толкова съм свикнала да ми се подиграва, да не ми вярват, защото ние супер бедни. Нали, те се разведоха, още някакви драми. И примерно, когато им носех покани да им покажа, че сме били на Лещи Куторшачката или Царицата на Чардаша, или сме гледали Арабеск или Большой театър, нали, са гостоли в България. И те ми казаха, ти крадеш от някъде, ти покани, вие нямате пари, гледай как ходиш, защото аз са ни кларкове и отдолу с дупка. И всеки ден слагах по едно картонче на дупката и то се изтръква и други ден пак картонче. Нали, като вали? Да. Няма и картонче. Така че бяхме толкова бедни. Имах едни джинси, които баба ми взиваше от завод 8 Март, им дават едни джинси. Мога да купиш едно якие. И лятото ги режех на къси панталони, защото те вече изтрити и това е. Аз винаги съм била с един лятото с една фанелка и къси гащи. Но пък и към днешна дата не парадираш с дрехи? Ами парадирам си. Аз винаги искам да съм хубаво облечена. И въобще много си харесвам стила. Между другото, той е малко такъв по-спортно елегантен, обаче аз много си го харесвам и смятам, че хората, които... На младите хора, които ме харесват, диктувам мода. Диктуваш, но не си от този тип, които гледат на витрините Флёрти. В Милано. Ама защо? Бих гледала. Аз имам си рокли. Ето, примерно сега, няма да казвам марка, но си купих страхотна рокли от мола. На някаква английска фирма, направо толкова си харесвам тази рокля с дантела и тя понеже е и такава малко по-набрана и ме прави малко по-налята, защото съм отслабнала доста. Това съм от преумор. Като се наспия, ставам на дламбузите. И така, много обичам. Аз всичко обичам. Аз не съм някаква скумрия. Много обичам, аз обичам сладостта на живота, обичам да го живея, аз толкова го обичам живота, че искам да го разказвам във филми. И ми е скучно, когато, примерно, си говорим за някакви глупости. Обичам най-яките истории, най-вътрешните преживявания, най-страшните неща да се споделят. И точно заради това, че толкова много съм свикнала да ми се подиграват, и аз имам такава... Чак имам афинитет към това. Да търся нещо, което ми е много трудно и да се уча и да се развивам и те да ми се подиграват и аз да съм... Ще ми паднете и най-накрая дойде момента, в който покажа. А? Така че не съм скорбия. Много обичам. Всичко обичам. И да, ти съм... каква майка си? Ми същата съм. Като това, което описах сега. Точно е такава. Повече съм приятел. Ползваш ли на твоята майка техниките? Да, плюс това той Никола, синът ми, който на 21, стана сега на 20 април. Априлското въстание. Много съм щастлива.
Никола. И Хитлер. Международно не помня. Но, да, Господ е голям хитник. Но той много харесва баба си Дани, много чете изписаните и отгоре долу тетрадки. В смисъл, не ги чете, но е виждал някакви неща. Ето това е една сцена, която отпадна, защото София Ласкин вече беше много голяма и някакси нямаш как да говорим тая лекция за въображението, която ми дръпна майка ми тогава. Но едно стихотворение на Евтим Евтимов, душата ми не вярва на очите. Очите ми не вярват на душата. Сърцето ми не вярва на душата, душата ми не вярва на очите. Как можеш ти, звезда на необята, да се преселиш в една градина, говори се за градинския Едълвейс, да си оставиш горе върховете, ветровете за тази, за този жалък завет, ах, жестоко. Защо избрало си съдбата горка, за тебе няма прошка, че както казва стара поговорка, избираш, разменеш кон срещу една кокошка. Може би трябваше да го науча наизуст, но това е и във филма. Това е във филма и това е и нещото, което по принцип е водило винаги Никола, моя син. Да не разменеш кон за кокошка. Да не си даваш най-хубавите години, в които можеш да отидеш на протест. В които можеш да си кажеш думата, да ти се чуе гласа, да се сбиеш за момиче. Ама за да я защитиш. Да защитиш приятелите си. Да си, пак казвам, като герой от филмите, ама не предателя и не... Лошия. Да. И не... отмъстителя и не убиец. А да си... да си този, който... бе като Мел Гибсън. В Патриота и в Смело сърце. Така че той го възпитава по същия начин, но с много филми. Тя майка ми също ме възпитаваше. И с филми, с театър, с музика. При него е малко повече с филмите, защото просто... нали, просто това са новите книги, като че ли. Чете е страшно. Много... въобще много, много... поел е точно... както аз живея по-хубавия живот, който трябваше да е на баба ми и на майка ми, така и според мен и той ще живее моят най-мечтан живот. И надявам се да го завеща и той след това на децата си. И се надявам да съм една много щастлива баба и въобще и такива неща са ми в главата. Водила ли си го на ръба на скалата? Играли ли сте игра на доверие? По друг начин. По друг начин, не точно. Аз мъжа си заведох на ръба на скалата. Два пъти го качих горе на скалата с кръста в рила, за да го проверя. Правеше ли да крачки назад? Правеше като див. И така. Но Никола по друг начин. По-скоро той... аз му казвам истината, дори да заболи. И чакам, и без да я налагам. И го чакам да... да дойде и да каже, ами, беше права. Или да каже, ами, не ти вярвам и ти не си права. Или, разбираш, на доверие точно. Аз му казвам, че каквото и да направя, няма да го направя за да той да е добре, за да му спестя нещо. Ще го направя, за да го направя, за да му кажа как става достоен човек. Него си зависи. А как успяваш да го предпазиш? Или ще вдигна Брилското въстание. Как успяваш да го предпазиш от пороците в днешно време? Еми, не успявам сигурно. Нямам идея. Единственото ми наследство, което имам като генетика, е да... стремежа ми е да му го предам. Защото те в рода ни са само учители, архитекти, в смисъл, има много различни хора, но четири пъти брат... може би с това му говоря много. Четири пъти брат дядо ти, пет пъти брат дядо ти, защото вече четири е на мен, на него е пет. Алекси Ридец е архитект на Рилския манастир, както го виждаш. Той е строил на източно-западно крилата. Той е изобретил магерницата. Тя е чудо в Япония, се води за чудо на архитектурата. Той го е проектирал, той го е измислил, той участвал в строежа после на 76 години като млад, а като 76 години, после го е възстановявал след опожаряване, поредното опожаряване. 50 години след Алекси Рилеце Кольофичето, който вече е правил достроявания, но Кольофичето е издигал на пиедестал Алекси Рилец, който чийто паметник е в Рила. Аз даже сега на Великден отивах точно на Рила.
за да видя там къщата на прадядо ми и местата, където ме водеше майка ми, където четях за героите от книгите, като които исках да бъда. Много малко четях. И Никола, примерно, го доразвих. Ето, майка ми, нали, за мен Библия беше Ботев, а за Никола Библия, освен Ботев, Йовков и нещата, които се изучават, всичко, което се изучава в Пенчо Славейков, Йордан Йов, се изучава в училище, го надградихме с Радиард Киплинг, с Дюма, с Юго, с най-добрите класиците в света. Руските автори, защото той, независимо от това, което се случва в момента в ситуация, в световната ситуация, войната, Никола е с перфектен руски, извън немския, нали, защото учи в Германия. Защото от малък просто беше в училище, в което се изучава наравно с български и руски. Аз чета на руски. Не можеш да, просто не можеш да изтриеш ядрото на класиците. Европа и Русия. Не можеш? Това е... Яна, ти участваш сега в един реалити формат. Да, да. Аз на някой път споменах точно. Да, защо? Като две капки вода, където получаваш така известен хейт. Относно певческия талант. Ми хейт не получавам. Аз смятам, че хората са много обективни. Хейта идва само от тези ботовете. Всеки път, това е нещо, което ми се иска да разкажа, всеки път, когато се говори за този хейт, аз лично имам предвид ботовете. Това са изкуствени профили, които са на едни хора, които им се плаща да седат в едни кутийчици, буквално разделени, и цял ден да цъкат, и да, защото те по този начин те така лобират и в политика, и за видове продукти, които се рекламират. За какво ли не? За нагласите на в обществото. Така че, когато е бот, когато има публикациите са само някакви такива нищо свързано между тях, приятели, които също са ботове, които няма никаква лична информация, снимките са измислени, те са уж лични, но не са лични. Виждаш постоянно тая новина, тая катастрофа, тук това за това правителство, тук за войната, някакви неща, които... Това не е истински профил. Това е хейт. Другото е обективност. Едни хора те мразят, другите харесват, трети подкрепят. Ето сега обядвах на едно място и две възрастни жени ми казаха, да не се притесняваш. Въобще не го мисли, ние много те харесваме, ти си актрис. И аз казвам, благодаря ви. И примерно хората, които разбират от музика, не може да си представите колко е приятно, защото те казват, виж, ти имаш разкошен глас. И понеже цял живот са ти обяснявали, че си музикален инвалид и че не можеш да пееш, и са те карали от дете, са те карали да... Не майка ми, нали, при роднини. Ми казаха, спри да викаш. И аз съм се научила тихичко да си го гълтам назад гласа. И казват, сега ти е трудно, разбираш, ти като си го чуеш и му се стряскаш, почваш да си спускаш тоновете и звучиш фалшиво. И си фалшива, просто защото не знаеш как да натиснеш, нали, с въздуха надолу. И най-важното, стряскаш се от гласа си. Като го чуеш, и почваш сега да го изследваш къде беше тона и къде трябва да отида и не му се доверяваш. И хората, които разбират от музика, те уникално е, защото вече, нали, щастлива съм, благодарна съм първата ми учителка, нали, която последствие после се разделихме, но и на Етиен Леви, и сега на новите преподаватели, при които ходя. Но всичките реално казват едно и също, радвай се, изследвай го, експериментирай, въобще не се страхувай. Набият ли ти в главата, че си фалшива, ти ще се страхуваш от всяко нещо? Не се страхувай да бъдеш фалшива. Отпусни се, опитай да танцуваш. Ето сега бяхме с... Точно това съм пуснала едно видео с балета, с хореографката на капките Алекс, Александра и там мадамите и пичовете. Защото са момчета сега, не ще го казвам. Но направихме много готина хореография на Милкшей, която предполагам, че вече ще сте я видяли, когато е подкаста. Но стремя се да си открадна 2-3 изпълнения, които да ми се получат. Ето. Кое ти е най-сполучливото според теб до момента? И всички ми казват, че е Милена. Защото аз от дете слушам Милена и той гласа ми. Аз даже когато запях първия път в студиото и те
Чак се стреснаха там Иван Христов, композитора Етиен, Дони и всички казаха, леле, уже се наслушам Милена, защото тях това е шашкащо. Те просто, аз особено с това, като застанах и почнах, понякога, когато оставам сама, започва да ме мъчи мисълта, че живея в клетка. И те, бе, това ужасно, разбираш, се едно ни говори нещо Милена. Но ето ти ме видя, сега тръгвам да пея и не се отпускам да го направя, ако мога ми. Почвам... Ти не си певица, нормално е. И да, точно, но въпросът е, че харесвам и, че хората, които разбират от музика, те не ме хейтат. Но пък си перфекционист и се чуда как ти понася това да си дъното на класацията. Ми не ме притеснява. Аз съм перфекционист за нещата, които мога. Все едно да кажа, че мога да готвя. Ами не, не мога. Ще направи ви страшен милкшейк. Беше много вкусен, нали? Нали, банана. Но не мога да съм перфекционист. Плюс това мен ме е срам да получа наградата на някой друг. Мен щеше да ме боли ужасно много, ако с някакви посредствени изпълнения успявам някакси да ги докарам и да кажем съм пред добрите изпълнители. Ами то е подигравка това. И как да ми дадат висока оценка, като е ясно, че мога повече, а по една или друга причина, дали защото се притеснявам или грешка или такова, няма значение каква е причината, не го правя добре и не се справям добре. Те като направих Милена, какво похвалиха ме? Така е. Да. Ето и за... като Гери Никол, не беше зле. И Псай беше добре, мен и Псай ми хареса. Как ще беше, Псай беше толкова фалчив? На мен ми хареса, чисто актьорски говорим. Актьорски, да. Но въпросът е, че аз последния момент, примерно, ето това са неща, които аз лично правя като грешка. Тогава ме беше научил учителката ми да го пея точно така, като като футболен фен. Нали такова? Оле, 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 оле. Нали такова? Да звучи. Какво беше? Чекайте се сетя. Защото ми го бяха написали на срички, на корейски. Надженан та сарон инган джогин йоджа, копи ханджана и йорган анам пюмгъл кинан йоджа. И беше с този глас, обаче, нали, пещ, защото като сега, докато говоря, няма как да го направя, но беше си добре. И аз в последния момент изведнъж почнах да се шашкам, почнах да го качвам много нагоре, той стана надженан та сарон инган джогин йоджа, стана като некво. И вече да. Арам дело, сарам сарово, карено, кребароно. Но пак танците бяха много сполучливи. Аз по танците съм експерт. Нали съм една учителка по история, която танцува и учителка по литература, която танцува. Много добре се получи, така че на мен това ми е може би най-хубавият образ, заедно с Милена. Защото, нали, като две капки вода, те непрекъснато журито говорят, важно е пеенето, не е важно пеенето, важно е имитацията. За мен важно е като погледна дадния изпълнител да ми напомня на този изпълнител на оригинал. Аз съм много смешна с тия моите движения, защото нямам никакъв срам. И точно той е идиот. Беше... Въобще имам времето на живота си и много, много е хубаво. Просто няма, не обичам да съм, не мога да съм перфекционист в резултата и в очакванията си за резултат в нещо, което не съм добра. Мога да си дам цялото желание и целите сили, както го прави, и целия си хъс, но това не означава, че очаквам потупване по рамото за това, че съм го направил. По-скоро очаквам точно това, което ми казаха двете жени, за които споменах. А не се притеснявай, супер, нали, давай, не се стряскай. А когато дойде поканата от Маги Халваджиан, имаш ли... Кико ми се обади. Да. Кико ли ти се обади? Да, си смях. Той каза, нали, с капките и аз казах, към ти зиро се шегуваш. Точно е така и беше реакцията. И той, що бе? Всеки се научава да пее в капките. И към, аре да видим. Беше ли ти нужно малко време да помислиш? Не. Как ще помисля за капките, гати якото предаване? Не са ли те канили предишни сезони? Аз винаги съм се чудил, мислях, че си отказвала. Не съм ме канили. Не съм. Аз това е нещо, което пък, ето сега се подсетих за нещо, което по принцип ме впечатлява, понеже, нали, много хора на всички ни се обаждат за покани за капките, защото е само с покани, не с билети, пък всеки има по 4 и те отдавна са раздадали. И
И исках, на някои пъти се опитвам да кажа на някой, който каза, ма дъщеря ми толкова много иска. Аз казвам, ма добре, като толкова много иска, заведете я да гледа Jesus Christ Superstar с Владо Михайлов и Керана. Ето аз сега на 5 май ще ходя на Евита, за да гледам Керана в Пловдивския театър. Отидете в музикалния театър, младежкия театър, елате да гледате моите постановки, елате да гледате Куци Ангели в театър Възраждане. Ето сега играе на 21 май. 25 май играе Куци Ангели в театър Възраждане. Елате на 23 май в City Mark Art Center, за да гледате Спусък, новото ни представление. Или на 11 май, за да видите Любовни писма, пак в City Mark Art Center. Елате на театър, отидете на оперета, отидете на... да гледате тези музикални спектакли, в които участват тези невероятни изпълнители. Отидете да ги видите на живо, отидете да ги видите в най-комфортната им зона, отидете на концерт. Ето дати постоянно се казват капките. Заведете децата там, купете си билет. Нали? Всеки търси покана. Все пак сме на Балканите, българи сме. Не, не, те просто искат да дойдат да гледат капките и смисъл и много съжаляват и казват, леле, това ми е мечта. Еми, даде, ама. В смисъл, то е ограничено. А пък имаш още толкова неограничени възможности да ги видиш тези хора и то не имитирайки някой, който е добър, а да ги видиш най-добрата им светлина. Ето, примерно, ние сега с Никола отиваме в Лондон, сме си пазили една седмица. Ще гледаме и Клетниците, защото аз съм гледала Владо Михайлов в Клетниците, като Жан Валжан. Смисъл, аз почти съм сигурна, че в Лондон Жан Валжан няма да ми хареса толкова, колкото Владо Михайлов. Така че, подкрепете ги ти артисти. Четете да ги видите, нали? Това е целта на капките, нали? Шоу, програма, защото едни добри изпълнители, или не толкова добри, имитират едни доказани величия. Нека да нека. Заедно, нека да има смисъл от всичкото това. Не може само по телевизията без плат. Като искате да гледате филм Игра на време, гледайте го, подкрепете ни, следващия път ще си дам всичките пари. Мисля, коризата от гърба ще си сваля, ще си направя следващия филм. Ама... Това нека зрителите да си платят и да гледат филма, заслужава си. Заслужава. И подкрепата. Сега аз го казвам малко, да, такава се едно обвинително, не обвинително, но просто някой ми каже, не правите филми като едно време, ми... Гледайте ги толкова много, колкото гледахте филмите едно време. Всичко е пари. И направете тогава, наистина, направете хейт на филмите, които не стават и които си личи, че са откраднали държавната субсидия, за да се правят, че правят уж филми. Не говоря за хубавите фестивални филми, които няма как да имат, нали, такова комерциално разпространение, както по-комерциалните филми. Но говоря, то си личи, мисъл, както в операта в Италия едно време. Станете и с личното си глас, мнение или подкрепа и съпорт, определете кой става и кой не става. Това няма нищо лошо. Това. Сега се сещам, обещал съм на една приятелка да те попитам, тъй като с нея гледахме Игра на доверие. Тя живо се вълнува кадрите, голите кадри на Владо. Дали са негови или е сложено друго тяло? Не, негови са. Ето това е. Негови са, но тя се интересува от размера, според мен. Това не знам дали е подходящо за този подкаст. Но наистина, да, оригиналната версия на филма, защото сега самото с Silver Noise Frame, тръгват с автокина навсякъде из България и в София съответно. Ето на 16 юли сме на София Summer Fest, а пък на 5 юли сме на София Summer Fest с Любовни писма, но може да дойдете да гледате там пък филма на София Summer Fest на 16 юли, ако решите. Но той на повечето, които са автокината, които в принципи отиват в по-малките населени места, има малко по-цензурирана версия. И Владо Зомбори не е толкова секси, колкото е. Предполагам, и на Луиза сте я цензурирали. Не. Е, сега. Не може. Просто, да, някои кадри, които така са по-смели, които просто са киномански кадри. Те са красиво, как може гол мъжко или женско тяло, което е красиво и което е заснето по естетичен начин. Не може да бъде то изкуство, това е като картина. Както и да е. Ето, твоята приятелка.
която е питала. Успокояваме я, той е. Оцене, тя е оценила просто, ебава. Страхотно. Ти притесняваш ли се, когато трябва да снимаш такива по-еротични кадри? Абсурд. Не мога да се притеснявам. За мен... голотата, даже мога да твърдя, че е нещо важно. Както и голотата на тялото, така и голотата на, на душата, на, на мисълта. Голотата за мен е истина, честност. Голото тяло показва и как живееш. Както лицето. Показва не само физически как се храниш, но как живееш. А ти как живееш, за да имаш такова тяло? И ми хубаво живее. С много стрес, наистина. Обаче и с много, много, много щастливи емоции, които просто се задължавам да, да си причинявам, когато усетя, че съм по-депресивна и когато усетя, че тръгвам да се страхувам, просто е така, като в един казан си ги върля демоните. Те тръгват, нали, да излизат, е така, да се пулят и аз ги удрям отгоре с, с капак на казана и така им прищипам пръстите и те си ги прибират. Те после пак излизат и аз пак ги фраскам. А често ли спадаш в депресивни състояния? Беше писал и някакъв пост наскоро. Ами като всеки нормален човек, постоянно. Кой не му се разваля настроението? То детето, като се му се разваля настроението, почва да вряка и като... Много е актуално в момента паникатаките. Ние живеем в един непрекъснат стрес и всички в последно време като че ли... Ма то винаги го е имало. То винаги го е имало просто... Ма то много научно ще стане. То просто предната част, фронталната, е където се чувеш като желание, нали, да си част от общество и да направиш някакъв социален строй. Тук вътре лимбик, частта, която е тук на мозъка, е едно маймунче. Но точно диване, което постоянно е бий се, бягай или замръзни. И което постоянно, каквото и да се случи, е ти излизаш да говориш пред хора или да пееш и то ти каза, Саша, ни убиват. И ти, човешката предната част, трябва да му обясни, няма да те убиват, просто ще пееш пред хора. Нали, успокой се. Това е постоянна битка. Ние сме на колко 50 години, хиляди години разлика от това, когато сме били животни, нали, ако вярвате в еволюцията, защото аз вярвам. И ти си много по-близко до животното, отколкото чисто физически и психически, отколкото по-съвършената част на мозъка ти се опитва да направи. Ти просто си животно, ти имаш инстинкти на животно. Ти... аз специално пък съм съвсем. Мен майка ми е научила да съм като животинче. Просто... е, това ми беше запазена мярка на образа Елена Танасова в Стъклен дом едно от време. И аз знаех, че ще го видят. Мисля, Елена Танасова я бях направила. То не си личи. Не е нещо, което трябва много да се загледаш. Но примерно тя като усети, че нещо ще се случи, и така просто надушва. Просто... на душва, разбираш, че е в опасност си, че или че някаква интрига, или миризмата на пари, миризмата на някакво завоевание, нещо ще се случва. Просто като хищно. Като... но все пак тук говорим наистина за хищно животно, не просто за животинка, защото ти си далеч от котенце и така нататък, тези сладичките зайчета, котенца. Ти си един само хищник. Само на определени хора съм такава. Много съм, много съм миличка и добричка. Аз съм много щастлив човек по принцип. И на мен, ако съм се наспала, дори когато е най-гадно, ако имам достатъчно време за сън, аз произвеждам едно такова постоянно усещане, че и най-страшното нещо е нещо, което е за забавление и трябва да малко да пожунглирам с него и да видя какво да го правя. Нали, или кой да замеря, или нещо да се случва. И когато съм се наспала, мен постоянно ми е смешно. И постоянно говоря глупости и ръся някакви супер, нали, някакви шеги такива, които са си с някакъв мой хумор, който само аз и разбирам и постоянно си се смея и те всички са такива, чак се изморяват от енергията ми, дори близките ми. Обаче същото време пък съм много зареждаща. Аз винаги съм била клоуна на компания. Събирах по една тумба приятелки и бяхме най-големите газарки на София. Приятелствата от едно време ли си запазила или имаш нови в днешно време? Ами тези от едно време и нови имам и си отидоха много, много, двама много важни хора за мен, които са ми, нали, приятел, говоря приятелки. Кои визираш?
Не, то са някакви истории, аз ще ви побъркам със страшни истории. Да. Едната ми приятелка от детейство Майя, която беше майка и беше учителка по музика, баща е оперен певец. Тя за нещастие си отишла и винаги аз не поддържих, продължих да поддържам връзка с нея, но много съм така най-хуите ми истински чувства, приятелски са към нея. И вече приятелката му от детинство и моят приятелка Диана от Варна, която си отиде и така. И имам нови приятелки. Трудно ли ти е да отсяваш кой е с теб заради Яна като човек и кой е с актрисата Яна? И постоянно съм на двата полюса като мнение по тази тема. Все си ми, по някое време си мисля, че съм много умна и много знам. После оказа, че постоянно някакви хора, нали, са ме взели на присмех, показва, ще не разбирам. И така. Много съм в това отношение. На мен на обикновените ми качества са в друга сфера. Да рискувам всичко за следващия филм или следващата театрална постановка. Да събера пари, да ги дам на приятелите си, на колегите си, за да направим филм. И после да изгубя всичко и после наново да съм така, пичове, сега какво ще правим? Откъде ще намерим? Ще изкараме нещо, за да, нещо да, го, да си купим камера. Това са ми тези качества, които са необикновени. Другите неща са ми много, много елементарни. Добре, би ли участвал тогава в други реалити формати, за да получиш хонорар, който да го водиш? Да, във всякакви бих участвал. Би ли заминала в Survivor, примерно, в Доминикана? Аз съм била... А, ти наистина беше. Тя там станах супер популярна, да. А сега би ли отишла вече, след като имаш толкова много ангажименти? И много трудно, в Survivor специално не, защото там няма хонорара, пък при мен всичко е, нали, има крайна цел. Седи. Не е имало едно време, сега вече популярните личности с... Ако спечелиш. Популярните личности с хонорари. Само аз ли съм се... Ама аз не бях популярна като ти, да. Защото ме поканиха, Евтим Милошев ме покани, обаче не бях с хонорар. Тогава можеш да сега с хонорари. Ако отида с хонорар веднага. Веднага защо? В смисъл, аз обичам да работя. Обаче просто да ми плащат добре, защото имам цел. И тая цел трябва да бъде изпълнена. Накрая трябва да имам кесийка с пари. Тя се даде за филм. Или за театър. И да направя такава тематика, която на мен ми харесва и която ме зарежда, а не да е просто поредната буза. Макар че някой ще каже за Игра на доверие, че е буза. Говоря за това, което на мен ми харесва. А в един за друг би ли влезнала с твоя мъж, пример? Не, той няма да иска. В смисъл, аз не съм го гледала, но предполагам, че като каза с твоя мъж да влезем и вече... По двойки участват. Приключи, не. Не. С някой бивш гадже бих отишъл. Ми да, какво? Аз вярвам в себе си, вярвам в любовта ми към мъжа ми. Въобще не се предсъдявам. Бих отишъл с някой бивш гадже. А той не иска да се показва, така ли, в публичното пространство? Ма той какво да се показва? Той в цял свят всички го знаят. Знаят го, но по-рядко е, примерно, двамата на събитие и така нататък. А, какво събитие? Тишо и събитие. Той ще направо ще получи разрив, обрив. Мартикари ще го фанат. Не може, това е шоу-бизнес, е много специфично. Такова трябва да можеш да си такъв, за да оцеляваш в тия среди, дори да се забавляваш в тия среди. Него това не му е забавно. Той е Рамбо 5, като гледате, като мислите, че е Силвестър Сталон, не е моя мъж. Или като гледате всичките тези холивудските филми, нали, обикновено тия, които са здравите пичове, той във филма е по 10 пъти умира и се бие и там какво ли не пада, прави. А шоу бизнеса как ти се отразява на теб? А, супер. Аз съм направена за шоу бизнеса. Аз съм... Въобще, разбира се, имам си своите крахове, в които направо искам да отида и да направя един подкаст и да кажа, аз сега да ви кажа как точно се случват нещата. Обаче, после си казвам, виж, остави го за сценарий. Имаме страхотен сценарий точно тази тема. Обаче, не знаем как ще го финансираме. За 6 епизода. Страхотен точно на тази тема. Как се случват нещата? Имам такива идеи, които направо, ако ви ги разкажа, ако някоя телевизия ми се довери и ми даде да направя сериал, първо ще разкажа историята си, която е София Ласкин, която като порасне, вече да разкажа истинската история на Яна. В смисъл, не заради себе си, просто за...
тя ще е променена, но да разкажа това, нали, когато са ме простреляли, какво е било този мутренския период, мутробарока, където го наричам. Как изведнъж изкарах първите си пари за кожено яке. Пак беше кафяло. С кожните яки да си ги носи по 20 години. Как претеглих нещата и си казаха, бе, чакай, тук трябва да изкарвам пари, нали, виши си те кара таксита или са ресторантьори, значи ресторантьор трябва да стана, нали, такси няма да карам. Всичките е тия неща, как се тръгва от кълта? Защото аз нямах какво да ям. Нямах какво да ям. Просто така се случиха нещата, че ме бяха оставили на произвола на свободата. Майка ми се опитваше, обаче тя в тия три дена, като похарчи за дискотеки, нали, учеше ме на дискотека, ме водеше, казваше, това и, нали, го има и основната мотив във филма. Не искам някой да те заведе на хубаво заведение, на лъскав ресторант и да качи в скъпа кола и ти да се омъжиш за него. И всичките тия моменти, в които съм можела да имам абсолютно, нали, това, което искат флорците и кифлите на двете си ръце, нали, да имат всички бентлите, поршета, ферарита, да казват какво ще се случва, нали, да могат да повлияят на любовника си, да направят какво ще се случи в политиката или как да й осигури най-добрите там еврофондове, за да си финансира не знам си какво. Писал всичко това, нали, разбирате, че с тая визия. И... Какво е на визията сега? Не, ми се стая, че го имах. Да. Да, и можех да го получа. Обаче си казах, това ли искам? Да не мога да тръгна по улицата с високо дигната глава и да погледна хората в очите и да кажа, че сама съм постигнала. Добре, ти имаш познанства, връзки в телевизиите. Не говорила ли с някого? Не. Сега трябва да... Това в сериала ще го разкажа. Към сериал мога да направя просто и казвам, ще ви падне... Зъбите ще ви паднат направо. Е, така ще гледат. Много искам. Много искам, обаче просто там са лобита. Лобита сериозни и много трудно. Не можеш. Добре, в телевизията не е ли важно всъщност да дойде една хубава идея, а не... Ма те идеите, всичките, които отиват, са хубави. Проблема е, че после идват задълженията. Които трябва, бе, тук този да е на тоя, дето е човек, пък тук тази пък да влезе, пък тук това да стане, пък тук така, пък той екип, пък тия сега ще се послушат, бе, тия няма да се послушат, пък тия ще го направят за по-малко пари, пък тия ще го снимат с телефон, пък тия ще дадат на актьорите по 200 лева, пък тия актьори ще съгласат на 200 лева, колкото има акъла, само и само, нали, да бъдат следващите известни, за което пък ги разбирам, не ги обвинявам. И то става невъзможно. Сега, нали, вижте сериалите по Netflix и... Българските сериали ме ми харесват. Аз харесвам какво се случва. Те нямаше да има, нали, да станат популярни такива актьори, като ето Владо Михайлов. Да. Е гати актьор. Страхотен. И въобще под прикритие и там, нали, аз много си го харесвам едно време. Стъклен дом, после Фамилията, после другите сериали, които сега в момента се излъчват. Просто... Всеки има много яка идея и аз пък си мисля, че моята ще е по-интересна. А би ли се навила да участваш чужд филм, като актриса? Е, аз участвам постоянно в някакви, но то там е много, пак е много трудно. Ситото е... Те така ще кажат сега и за теб, че е много трудно да влезнат в твоя филм. Вие също сте си затворена групичка. Ами, абсолютно. Как да стане? В смисъл, как да... Нали, ние заставаме и аз говоря с Марто и му казвам за тая идея и Луиза няма да е в другата главна роля. Как да стане? Смисъл, ние, нали, сме хора, с които сме се борили за всяко нещо и като направим някаква така страшна идея и ще пуснеш някой друг човек отвънка да се... Окей, ако парите са от държавата, тогава вече много различно. Ето в сърцето на машината Марто си направи абсолютно пак хора, с които се разбира и които го кефат като актьори. Но заставаш и си решаваш. Когато вие сте си ядро, то не е... Сами си го финансирате. Не е честно. Просто не е честно. Всеки трябва да има някакъв стимул, за да бъде да участва в това предположение, че не получава, образно казано, заплата. Защото ние реално получаваме дивиденти от това в смисъл, че следващия филм, нали, това ти носи популярност, пък ти носи други възможности да изкарваш пари. Правиш следващото си творение, което то вече не мога да се оцени с пари. Но по принцип, съвсем различно е да дойде някой и ти каже, абе сега, ето,
парите, ти направи филм. Направи сценария и направи с Марто Макариев и с Аното. Имаме такъв проект, който е точно за такъв, за шоу-бизнеса. Зад колисието на шоу-бизнеса, че просто направо ще... Че посочвате ли си имена? Конкретно? Ми не, то не е нужно. То конкретното вече става много неприятно, защото всяка монета има две страни, нали? Ти посочиш някой, пък айде, нали, този направил нещо и сега ще го убиваме. Да, да, ама около него, като убиеш той има семейство, като ти Господ ли си? То не можеш да посочваш. То просто е с случки, които неизменно се повтарят. Няма как. Шоу-бизнес е пълен с красиви мъже, с красиви жени, с хора, които са талантливи, които танцуват, които пеят, които играят страхотно, които на сцена просто имат страшна харизма и как тия хора да се оплетат във всякакви взаимодействия и с елита в политика, политика. Ти получила ли си така признание от кои всъщност твои колеги си получила признание? О, много голяма част. Като че ли има две... Във фронта, то винаги има. Просто има голяма част от хората, с които много се разбирам и усещам абсолютно подкрепата. И друга част, които просто въобще са ме заклеймили. И по същия начин пък сигурно съм и аз. Пък и за всеки, сигурно и ти си така. Не е нещо... Както ще се върна на това, което казах, на мен необикновените ми качества са тези, които изредих. Че имам филм, театър и всичко. Каквото и да минавам и каквото и да правя, всичко се прави, за да се стигне до този сценарий, до този и да излезе на сцена. А киното или театър ти е пълно сърце? Няма никакво значение. Никакво значение. И двете ти достатът една подвоста. Абсолютно, въобще няма никакво значение. Те се зареждат взаимно, защото театъра много ми подготвя ролите за киното. А представила ли си, ако не си актриса, с какво ще се занимаваш? Ужас! Направо ужас. Ужас. Гъти. Скучни живот ще живе. Гадно. Шофьор на такси няма да си разбрахме. Някаква си учителка нещо или нещо учителка ще я съм, според мен. Представяш си живота учителка по история? Да, да, аз съм някаква яка учителка, нали? Сещаш, че 100% на 50-60 години, които ми предстоят сега скоро, ще съм си направила наистина свое училище. Не дей така да... Да ме подценяваш. Да, нещо такова, което е свързано с... Да зареждаш. Някой да се включва към теб да се зареди. Добре, Яна, за финал питам всички мои гости да кажат от първо лице какъв човек са те. Ми добре, аз ще кажа какъв човек не съм. Добре, не съм тъпа, подла и страхлива. Всичко останало може да се намери в мен. В зависимост от това, доколко мога да ви се доверя. Супер. Благодаря ти много, че беше мой гост. Много ти благодаря, Краси. Надявам се да се видим скоро пак с нови неща, с нов филм. Да, дано просто да стане някой от новите. И пак да подсетим нашите зрители да гледат филма Игра на доверие. Било на кино или онлайн? И то на кино вече, но онлайн, да. Онлайн. В видеотеката на А1 Explore телевизия. Телевизия А1 Explore. Срещу 14.99 може да го наемете филмът Игра на доверие. А пък в социалните мрежи следете следващите дати за представление. Съответно, ето сега има 11 май 11 май любовни писма, 23 май спусък. Те са в Сити Маркър Център и на 25 май театър Възраждане Куци Ангели. Отиваме и в Германия На турне спусък. 5 юли София Съмър Фест, любовни писма. 16 юли София Съмър Фест, Игра на доверие. Въобще следете. Как запомняш тези дати? 29 май в Пловдив, в Борис Христов културния дом с любовни писма.
Ето, следете Инстаграма, да, Фейсбука на Яна, там ще научите. Много благодаря. Това беше всичко от мен, Красимир Красимиров. Не забравяйте да харесате клипа, да споделяте, да коментирате и да давате предложения кой гост искате да седне тук срещу мен. И аз го споделих. Чао. Чао. Thank you.